Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли в третият епизод на Home Sweet Home, уважаеми зрители. Предния епизод стигнахме до тука. Стъкнахме на това, нищо не се случи. Не знаем какво е точно това. И така приключи епизода. Тук пак някой не е свалил. Това, имаме ли нещо? Този звук е супер силен. Добре, дотидеме нагоре. Желая ви приятно гледане, всичко най-хубаво ви пожелавам. Кой тропа е, брат? Само няма ми затваряш така вратните. Добре. Мале. Аз прескачам от Evil Within в Home Sweet Home. Нещата са просто много забъркани. Тук нещо променило ли се? Нищо не се променя тук. Мале, този звук от лампите е доста съмнителен. Добре. Може би долу трябва нещо да направим. Това. Буда. Ще го забъркваме ли Буда? Схемите. Чувствам, че става някаква свинщина тук, разбирате ли? Нещо се отвори като че ли? Да не би горе нашата врата? Защото нейната врата беше затворена горе, аз чу се звук на отваряне на врата. Мале, аз настръхнах. Какво ще стане тук, бе? Тим, какво става, бе, Тимка? На нея се превиждат някакви изроди ли? Ние ги чуваме. Мале, тук е станала свинщината. Добре, нещо тук трябва... О-о-о! Клякай. I can't handle the weirdness that keeps happening to me anymore. Something is wrong with the house. With this house. It's time for Tim to hear me out. We have to do something. I have to get him out with me. I have to bring him to the temple. Ще ходиме в храма ли, бе, батко? Добре, отиваме в храма явно. Тука нещо? Не. Не. Сигурни ли сме? Това, ако е жена ни, е много готино. Изкарах си якъла, брат, не го очаква, каза, мисля за някакви готини жени. Тука ме кара да настръхвам като малко яренце. Не, така бе, изроди черни. А, чакай. Тук имаме някакви... Кво става в то? Кой трупа? Кво става? Кво става? Кво става в то кенеф, бе? Къде ми е кенефа, бе? Айде... Правиме тук, бе, майка. Нещо трябва да... Шит. Не, добре, братко мой. Тя тая излизаше от това, ние влезнахме са в него. Къде ще отидем? Това долния етаж ли е? Протекох през кръвта в долния етаж ли, бе, майка? Find Jane. И нали цялата схема е за нея? Много ясно, че ще намерим Джейн. Ние за какво сме иначе тук? Мале, сетих се зоня с гигантската ръка. Добре, тази врата не е нашата врата. Мистер гигантската врата 2017. Трябваше да спра по-рано тъпия фенер. Някакъв изрод ли претича там? Не знам, но не е добре. Тук се отварят някакви врати и ние изведнъж порастваме. Тук имаме бележка. Дайте да разберем какво става тук. I waited until the break of dawn, Tim. You didn't stray, did you?
I know he was so caught up with his job, I didn't want to be overthinking. He did mention that he would be working harder. Oh, Tim, my dear. Well... Тим му се не пикчери. Абе, какви сте лудници, бе? Тука... О, не. Имаме такива, да не би да се... Да не би... Ерата на... Мацка... Некой отвори още една врата, разбирате ли? Кой отвори вратата? Я си казвайте всички. Кой отвори вратата? То нито една врата не е отворена. Не, я си дръж фенера. Скитите тия врати как се надули. Се едно ще попредзне си ги момент. Нещо никак не ми харесва машини. Ситуацията е тук. Нещо изпуснахме ли? Чу се някакъв звук, все едно видяхме нещо и изчезна. А аз не го видях това нещо. Добре, това... Ти... О, не. Добре, чайте да затворим тази врата. Ти плъхове, няма ли да се спред? Коя врата да отворя са първо, защото се притеснява, че ще има извор. Вижте, има две такива тук. Едно тук и едно там. Та е по-далечната врата. А, гадост. Гадост. Сигурен бях. А? Що няма такова това, бе? А, има долу. Не мога да клекна. Какво става? Излизаме. This is completely different. Ето защо не е имало. Добре. Разбрах игричката. Разбрах игричката, майка. Сега ако влезе, обаче има, нали? Да. Оге. Телепортиращия се в шкафчета. Ми казват отскоро... Джейн, wait! Това ми е новия прякор. Please! Джейн! Fuck! Fuck, мък. Това е, майка. Ние натам ли сме? Rusty key. Unusable. А, като е unusable, за какво го взимам? Много е важно да си имаш неизползваем ключ. Супер... Супер добре ми е, когато имам няколко неизползваеми ключа. Къде ми е фенера? Да се разходим тук да видим какво става. Тук да не писне нещо. Какви сте работи? Не, определено не сме да тук. Chemistry Lab! Отиваме ли? Да сготвим малко мед. О, не. Не. Тишината се появи. Чувате ли макетното нощче? Защото аз да. Тука ли? Вътре, нали? Къде? Какво е това? А, това е някакво перде. А не, аз чувам оттам някъде. Тук не мога да влезна, предполагам и там не мога да влезна, влизам тук, майка. Къде? Ще излезне ли от някъде или... Добре, чакайте. Тук мога да се скрия. Искам да уточня къде мога да се скрия. Тук също мога да се скрия. Добре. Тук сигурно е зад вратата, точно. Глаза, бе! Къде е тоя изрод мръсен? Чува се като че ли от тук. О, не. Я да огледаме вътре. Няма никой тук, май, бе. А тук... А каква е тази червена светлина, бе?
Какви сте работи? Какво са тук? Добре, влизаме от тук. Там има някакъв чичо, бе. Чичо Митко! Какво става, бе? А къде е? Защо вече не се чува макетния нож? Тук, какво прави там, бе? Мъквай, бе. Той е във въздуха, бе, брат. Мога ли да ползвам фенера? Извинявай. Леко само е така, тук ще свет. Пречи ли му фенера? На Чичо Митко. Какво правим тука, бе, брат? О, тука мога да се скрием. Трябва ли да се крием? Това като е счупено, как се крием обаче? Задържам дясното копче, но нищо не става. Ло? Може би лявото? Нещо не ми се получава на мене. Добре. Както е... Кво е това? Пор, хай, друго, хлори, кейсит. Ма чакай малко, бе! Какво трябва да направим? Йод. Това какво е? Chemical Products Cabinet Key. Трябва да вземе сигурно някакви там, оттам трябва да отиваме. Всъщност, чак, съм kind of chemical formula. Оксалик, вода, ръст. Имаме ли... Оли ръждивия ключ ли бе, майка? Чак. Трябва да направим нещо с ръждивия ключ, сигурно тохи. Аха, този ключ трябва да го използваме да вземе някакви... Имаме ли оксалик и water? Я да видим. Имаме water, но нямаме това другото. Добре, трябва да отидем до това, за да вземем оксалик. А Чичо Митко? А къде е то? О, къде се намират? Аз не... Поправя! Аз не знаех, че Чичо Митко се ходи, бе! От кога Чичо Митко си се разхожда свободно? Аз нищо не виждам, бе! Са, къде трябва да отидем, бе? Откъде трябва да ги взема тия работи, бе? То ми го пише тука, бе, брат. То ми го пише, бе, разбираш ли? Чакай, бе! Аз какво направих? Добре, бе. Резюм. Бек, кю! Кю натискам! Остава, бе, брат. Защо не мога да се скрия, бе? Трябва да го натиснем и... Разбрах. Аре, че тук изрук мръсен, къде трябва да отида? Сега не ли мога да мина? Тя ще разглежда там дупката на стената. Айде, разглежи си дупката на стената, изрук мръсен! И не се занимай с мен, аз къде трябва да отида? А тя направо това... Ама чакай, бе, чакай. Тя дали се върне?
Как мислите, ще се върне ли ще мина от там? О, не знам. Къде? Добре. Защо чуваме толкова близко? Къде е, бе, брат? Ще получи инфаркт тука, бе. Тя е тука, нали? Тихо! Е, добре. Чакай! Абе, тук е много забъркано. Как да... Трябва да заобиколя. Къде трябва да намерим тия неща? Аз никъде не видях да има нещо заключено, което да го ползвам този ключ. Чай да видим на къде ще ни лодне. What? То ни връща тук, къде взимаме ключа ли, бе? И защо е лагаво? Добре, оправи се. Чакайте сега. Нека възстановим всичките неща. Да, срещам се. Само да проверим къде има заключено тук такова. Тука, примерно. Окзалик, то направо свети. Добре. Всичко разбрах. Сега го минаваме. Само не ми е ясно какъв е в моя филма на... На Чичо Митко, какъв му е филма? А вижте го, са си ходеше. Значи той действително си ходи ми така. Добре. Букви. Така. Взимаме сега тук ключовете. Ми така го няма вече. Къде вземе ключовете, ми така го няма. То е явно задължително ли какво? Явно е задължително. Не мога да не го тригърне. Само не ми бутай шкафа! Защото сега те минавам от всякъде! Това прозвучава... Не съвсем от всякъде! Че това прозвучава прекалено! Къмбек ли бе, майк? Само няма да се връщам обратно при тебе, изрод мръсен! Чекайте сега... Три наляво. Слабо. Ние също мога да тръгнем наляво обаче. Не бе, това не е сериозно, бе. Убива ли ни се? Сан сигурно ни убива. Къде е обаче сега? Не, прекалено е скандално това нещо. Аз нямам никаква представа къде е, бе, брат. Чуваме от там някъде. Да, вътре. Не е тук. Не мога ли да сейвне тук? Не мога ли да ми сейвне? Просто да ми сейвне тук. Просто да сейвне. Да ми сейвне. Евентуално сейв. Сега ще отворя вратата и тя ще отпред, нали? Брат, чува се много близко, разбирате ли? Чува се супер близко.
Тя стъпва в къщи. Добре, чакай, аз мога и през това да гледам. Дали ще влезне тук? Що е толкова забъркано това, бе? Не мога ли нека си... да читнеме системата? Нищо, тя не влиза тук. Това не ми харесва. И какво значи тя не влиза тук, бе, брат? Чаках един час да влезе и не влезна. Добре. Са просто трябва да излезна и да ръчна и да отида там и да влезна в... Не, не. Не знам какво трябва да правя. Обаче излизам от тук, разбирате ли? Е, не моли да се върнеш насам, бе, мацка? Не натам, бе. Няма да стане по лесния начин. Сега, ако си затвори вратата, ще е култова. А, добре. Минава по този път. Значи ние минаваме по... А, не, ние ще вървим след нея. Как ви звучи? Ние ще вървим след нея. Чето, защото спря. И направо изтръпнах като яре, което изтръпва. Добре. Как да стане са? Как да стане, брат? Аз не я виждам. Тук краката мога ли да я видим? Аз искам да гледам краката на някакъв изрод, разбирате ли? Малена сам ли се връща? Само ли ми кажа, че ще погледне насам? Само не искам насам да поглежда. Нека да си отида натам. Къде отива, бе? Къде отива, бе? А вие осъзнавате ли, че ние после пак трябва да се тръгнем от тук? Долу сейвни само. Всичко е наред, всичко е наред. Всичко е наред. Ай сега да има едно отенк с химика. Вода. Окзалик. И това. Добре. Няма нещо по-специално. Ари, справи се, бе. Вода. Къде е водата, бе? Така. Тега. Това. И тестваме. Стана ли? School building key. Готови ли сме? Кажи ми, че това е сейва, моля ти се, брат. Е. Сега какво? Аре, стига. Аре, изчезе от тук, бе, изрод мръсен. Изгубихме един час в дебене на тази. Искам да прогресираме напред, ние нищо не правим тук. Добре, че поне фенер ни действа толкова агресивно. Къде е? Къде е? Къде отиде, бе? Само да не идва насам, само да не идва и насам.
Добре, сега е в другото помещение. Как сега, какво да е? Чакаме един час ли? Май това ни е единственият вариант. Да чакаме два дни. И да се надяваме, че като излезне от другото помещение, ще излезне и ще тръгне напред, а не насам. Ако тръгне насам, ние ще заобиколиме. Добре, точно ще кажа спря звука. А що само, че се чува това сега? Не се чува как ходи. О, ходи, ходи, ходи. Ходи изрода. Чувствам, че ще видим всеки момент. Аре, бе! Мале, брат. Да не се появи от някъде другия. Това са го направили. Те нарочно така са го направили. Аз им чу, че ето тук идва. Разбирате ли? От някъде отзад, зад мене. А щом го чуваме, това значи е супер близко до нас. А тя няма как да е толкова близко. Да не би път да трябва да отидеме на там, за да я тригърне. Ама па им чуш, че точно ще отиде, тя точно тогава ще ни излезе пред лицето. И ако ме убие, трябва да го правим това всичко на ново и... Ама... Добре бе, уж ходи много бе. Аре бе. Сега ще отида там. Добре, чуваме как ходи. Аре, излез от тая стая там. Добре. Аре бе. Не, това е нарочно направено, според мен. Трябва да дойда аз тука, за да е тригърна. Чакайте, че... Сега на къде се обърне? Също са където и да се обърне. А може ли просто плана да се разминеме тук, разбирате ли? Просто плана да се разминеме тук. Просто ние влизаме сега тук и тя ще излезне от тази стая. Явно тригърваме нейното излизане, като влеземе ние тук. Дано не разсъждавам само правилно, защото... Нещо ми се бунтува стомаха. Не знам дали го чувате. Моля да ми извините. Тръгваш си, нали? Изрод мръсен. Не. Аре, стига, бе! Е, не, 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 не. Значи, знаете ли какво трябва да направим? Значи трябва, докато тя завива натам, ние да вървим след нея. Нямаме друг избор. О, не ми се иска да умираме, брат. Тя как се заобикаля? Не, не, не. Как за... Сега ще ме пусне пак долу. Само не ме пускай на ключ, защото приключваме с този епизод иначе. То някъде друго също да ме пусне. Добре, а защо всеки път е толкова лагало, като направим ключа? Добре, това е прогрес. Това е готин прогрес. Дайте да пробваме да излезнем от тук. Сега къде я спална? А, тя директно идва. Много кофти е направено. Трябва супер много време да чакаме. Аз искам да заобикалям нещо и да измислям схемите. Как спря точно там? Може би трябва да вървим зад нея или как да го направим? Ясно.
Добре, че ни върна тук обаче, защото ако ме беше върнал там, директно спирах епизода и шах да ви предложа да продължим следващия епизод от там, откъдето го минаваме. Добре, мисля, че е крайно време да излизаме, защото тя винаги се чува супер близко. В смисъл... А вижте реално колко е надалеч. Сега ще отвори вратата, нали? Браво. Добре, аз сега не моля да ръшне и да... И да я изпреваря. И да влезна там първи. Я да пробваме, моля ли да си вървим зад нея? А не моля ли сега просто да минеме? Е, тука нека си да се скриеме. Леле, тука не е добре. Чакайте са. Е, са избягвам. Е, са избягвам тук. Изчезвай, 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 изчезвай. О, не, не, не мога да изчезна. Тичай, майка, бъди батка. Не. О! Толкова е било лесно. Тя вече тук няма как да ни проследи. Толкова зор, брат. Толкова зор за нищо. И сега тук ще се появи някой 100%. Find Jane. No shit, бра. Та част определено не ми хареса. Исках да мога да я надхитря тая. А не да... А! Вижте, това е Джейн там в далечината. Вратата. Джейн? Та жена ни... Брат... Остия тази жена. Имаше един лав, който е много... Вършта цък. Който е много правилен. Ако обичаш някого, пусни го на свобода. Ако се върне... А, тук ни трябва някаква карта. Students who don't have key cards yet but desert use the lab, please contact AG. На втория етаж ни трябва някакъв учител. За да намериме тази карта. Тук с асансьора ли ще ходим на втория етаж? А! Ние верно с асансьора ще ходим. Но той изглежда, че едно не работи. Find Jane. Може би трябва нещо да направим с асансьора. А може би при това трябва... Уоу! Може би при това трябва да ползвам кенеф. Обаче! Машини ще продължим в следващия епизод. На Home Sweet Home. О, тук има кърлища. Що трябва определено да разгледаме тия стаи, да видим тук каква е лудницата, която ни очаква. Радвам се наистина, че го минахме на час, защото аз се обичам... Аз се обичам. Обичам да някакси да мога да надхитря нещата, разбирате ли? Да мога да читнем системата, докато тук той искаше всеки път да се появяваме оттам и всеки път да минем и всеки път да трябва да изчакаме супер много. А мен не ми се чакаше много. Ако ви е харесало видеото, искайте лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало, се видим скоро в следващия епизод на Home Sweet Home. Всичко най-хубаво от мен, машини, и всичко добро.